Здравейте, аз съм Емо, а вие сте с канала на Катамарана. Днес ще направим един малко по-различен епизод от обикновено. Аз съм го кръстил как ще стана по-добра версия на себе си. Всъщност ще говорим за наднормено тегло, за това как стигнах до тук, как го ми се случи, докато съм на тези килограми, а те са тези 150. За съжаление, да. Какво предприемам, за да променя ситуацията и ще ви направя свидетели на моя път по време на тази трансформация. Заповядайте. Нека да разгледаме и общите показатели. Височина 180, тегло 150 и BMI 46. Сами виждате, че тук няма как да не се предприемат някакви мерки. Какви са вариантите? След като диетите спряха да работят, се обърнах към бариатричната хирургия, или всъщност това е хирургията за намаляване на тегло. Вариантите, както виждате, са основно 4. Това са ръкавната гастректомия, съответно стомашния байпас, пръстен и така нататък. След консултации с лекари, а и това, което успях аз да събра като информация, се спрях на ръкавната гастректомия. И естествено, стана въпроса къде да се направи. Вариантите са основно 3. Турция, България и Гърция. За България единствено Александровска болница може да се похвали с повече операции, а именно 40 за 3 години. Гръцката болница, която ми препоръчах, имаше всъщност най-малко отзиви в интернет за нея, така че тя отпадна и остана Турция. Като за Турция, болницата, която избрах, е на доктор Хасан Ердем. Причините са много, някои от тях са субективни, но една от основните е, че правят по 3000 такива операции на година, което само по себе си говори за достатъчно опит. След като се решиха два от основните въпроси, а именно какво ще правим и къде ще го правим, вече остана организацията за пътуването до Турция. А реално от първия ми контакт с болницата до постъпването минаха около 2 месеца и половина, като нещата по принцип се забавиха, тъй като бях поел ангажимент служебен и нямаше как да свърши по-рано, така че това е пътя. Ами сега ще ви направя всъщност част от моето пътуване и от моята трансформация. Всичко започна от тук, така. 5:50. Време за ставане, ще изпуснем самолета. Също верно. Благодаря. Ами е там на таблото може би пиш. Даже хвана 3 км от теб, искаш. Ако все още не ви приличаме на Валя и Моро, само изчакай. Ти
Хайде, Мусио. От това се намерим някъде и къде ще има на кой вече, защото на тук не си гледаме бочната ставка. Здравейте, банда, сега ще вкараме малко яснота от неясните кадри до момента. Какво се случи всъщност? Стигнахме до летището, минахме тук там някаква проверка и сега си чакаме самолета с идеята, че ще излети на време и ще стигнем на време в Истанбул. Да, не може. Паспорта едва ли повече? Казали хората, почнали да друса късно си. Добре, как снахме? Докладе ти е по-готи. А, е, но очаквай си. Минус 2 градуса сзади. Сега ни остава митническия контрол и да си вземем багажа. Ето и Марика, която отива на Border Control. Може 7-800 човека. Но код такова. Така, аз под контрол. Оде на мастинките. А, някаква група.
Виждам причина да чакам това просто влезна. Ентранс. Е, да, 25 можеше да. Така, че хората виж колко любезни са ти. Виж малко избързваш, ако искаш. Викато избързвам, какво? Те не знам дали още не знам. Се окажа, че са минали вече. Да, нашите кукари вече са минали. Е, па. За Анталия. Идеално, 6-ти небо. За страховката. Звуча малко като море, ама... Аз като ти казвам. Еге. Значи мене ми се подиграва, че звуча като Моро. От Валя и Моро, обаче искам да видите. Цялата лента, абсолютно цялата е празна. Само двата нашите безпризорни куфърчета се въртат. Леса. Лиза, кой ще дойде? О, Валя. Аз съм за Валя. О, ми кажеш Моро, ако искаш, но съм прав. Но си прав, бъл, ти че романтичен куфара, мой. Че изкараха куфара преди да дойдам да си го взема. Ай, Моро. Добре, банда. Сега трябва да си намериме трансфера, али? Той трябва да ни чака на някъде на изхода. Който нямаме никаква идея къде е. Но това е друга тема. Мислиш? Или не, знаеш? Чета. А, стига, бе. Добре. Екзодус. Екзодус, не си в Гърция. Нито си в Гърция, нито това е гнати от за да има екзодус. Вода към екзодус, айде. А ти така малко летище. Ами, защото не бека за некъде. Ти покажеш само, ние ли сме били конкретни за тук? Невъзможно. Не, те бека за Чикаго. Не, те бяха трансфери за някъде всичките. Не, те бека за... Анталия. Да, всъщност... Всъщност, се оказа, че може би от целия самолет само ние с Марийка сме били за Стамбул. Че нашите куфари не са изгубени за разлика от куфарите на българската група преди нас. Абе, като си знам за страховката за загубен багаж, да ви кажа, до някъде съм се смесен и чувствам да се радвам ли, че не са загубени. Да удара с нещо. Вижте ли под какво напрежение живе и под какъв стрес. Няма да заразваме човек. Какъв стрес. Няма да заразваме човек. Сега е момента да видим нашия трансфер ли? Къде ли? То по-лошо, че аз не виждам, но... Слушай, бъде си, какво става от шеф? Това сега не знам.
Добре, ви съде, пускай малко. Добре, с последната оставаща батерия тук. Най-накрая, както се разбра, пристигнахме. Тук малко обикаляне на летището. Намерихме Вулкан, който е нашия трансфер към болницата и вероятно последствие към хотела. Окей. Отиваме. Шефто ми бил. Очаквайте и част 2 с посещението в болницата, приема и какво следва след това.